Здравствуйте, хора! В момента какво виждате тук в ръката ми? Най-модерното нещо за сега. Спинер! Тарадададададам. Зад камерата е добре... И струва 3 лева. Не знам дали може да видите. 3 лева. Да. Зад камерата е добре познатия ви. Валката барабанката. Валката 537. Не го слушайте това. Пил е 1, 2, 3, 4, 5 бири. Шуменско. В кенче. И се е напил. Тебе. И ти я пи с мене. Даже изпи повече. Изпи 6 да изхвърли за клипов. Грозно. Но това си е моята къщичка. Ей, какво като... Не мога един час да пребере някакъв тъп спинер. Даже си скъса древни опаковката. Гледайте. Дренки. Ние сме в най-модерното Оборудване. оборудване. Гледайте. Има си камина, 2 умрели риби. Сомучета. Умрели риби. И акумулатор, лампа. Най-добрата. Най-модерната къща, бе, брат. Това е най-модерната къща за Деца. 1998. Имаме си щит. Отвори за смърдена риба. Тон. Ето го и зомби това, с което в миналия клип, който не качихме, защото стана пълен провал. Арес! Арес! Той беше Арес! в ролята на прословутата зомби. Арес! Ето, виждате го. Пръвни се, бе, голяма глава. Ето по кучето. Може да използвате Най-доброто спинерите куче. в... Ето го. Пишете коментар, ако ви харесват спинерите. Ако ви харесват, напишете. И не забравяйте да ударите лайк бутона Ето, Валерий има ми същия станете, спинер. и ми станете абонати. Абонаменти, бе. Дади. Това е моят спинер. Върти се 2 минути. Неговия се върти 55 минути. Ще да падне. Когато си шибаш спинера. Хаштаг шибане на спинер 2017. What? Лека го се върте. Много. Пише обичава бълкът. И това е. А след една минута ще качиме клип на Clash Royale. в който Валерий ще показва своите скил.